Здравейте, приятели! Днес ще правим паниран кашкавал с air Ще ни трябва 300-400 грама кашкавал, някаква мазнина, олио, зехтин или аз ще използвам кокосово масло в случая, 3 яйца, брашно, ще използвам царевично, галета и сол. Първо нарязваме кашкавал. Решите да нарежем на купчета. Разбиваме яйцата, добавяме кокосовото масло, добавяме малко брашно и накрая сол. Сега всяко от парчетата обаваме първо в панировката, после в галетата и поставяме в кошницата на ерфрайера. Готови сме и слагаме на 200 градуса за 5 минути. Ето го и крайния резултат.